Здравейте и добре дошли в поредния епизод на Криво Бутало. Ако сте нови в канала, може да се абонирате. Винаги правим ревюта на интересни коли и днес не е изключение. Седнал съм в Dodge Challenger Hellcat или американската двувратка с 6,2 литрово сърце отпред. Днес ще се запознаем отблизо с тази кола и ще си говорим за нейните характеристики в различни условия, като целта е да ви покажа първо как се държи на пътя, на писта ускорението, защото все пак е направена за драк ускорение, да не забравяме, както и на магистрала. Първите впечатления от колата е, че е огромна. Чувстваме се като в някакъв танк. Всъщност имаме много нисък и малък прозорец, черен таван и пред предницата е нещо от сорта на 2 км напред пред мен. Така че наистина усещането е, едно сме затворени в танк. Обаче разликата е, че танковете не се движат толкова бързо. Всъщност двигателят ни позволява да развиваме над 700 конски сили с този червен ключ, който не знам къде отиде, може би е избягал някъде при някои от ускоренията. Имаме два ключа за тази кола, черен и червен. Разликата е, че черният е за ежедневна употреба, за по-лежерно каране само с 500 конски сили, докато всъщност червеният отключва всичките 707 конски сили на този звяр. Въпреки че е двувратка, колата е малко над 2 тона, което означава, че не е сред леките двувратки, напротив, доста е тежка. Но днес ни предстои да видим дали всъщност Dodge успяват да скрият тази огромна маса с хитрости в инженерната мисъл или не, и силищи, че е кораб. Всъщност завиването е доста меко и плавно, наистина се усеща, че караме голяма кола, но ускорението го опровергава от всякъде, защото мощността е предостатъчна да задвижи дори най-тежките коли по един доста сериозен начин. Това видео достига до вас благодарение на Car Vertical, вашият партньор при покупка на автомобил втора ръка. Често се случва една кола на обява да изглежда прекрасно, но всъщност да крие доста тайни. Сега, благодарение на Car Vertical, може да разберете дали колата, която ви интересува, е с връщан километраж, проблеми с документите или дори удрена. Тази петица, например, изглежда има редовен километраж, но снимките ни показват тежък удар в предницата. Проверете и вашата кола през линка в описанието с код KRIVO за 20% отстъпка. Трябва много да внимаваме, защото в момента имаме ниска температура, 6 градуса и разбира се, това в комбинация с много тяга на задните гуми може да ни закара ето там в дерето или ето там в дерето. Доста трудно да държим в права линия. Така че с доста уважение подхождаме. Traction Control го държа включен, макар и всички други настройки да са на спорт. Всъщност имаме много голяма степен на конфигурация. След малко ще ви покажа малко повече, когато се изстрелваме вече на драг пистата и ще видим всъщност на какво е способна колата. Може да настройваме много неща, свързани с Launch Control, включително от колко оборота да потеглим. Така че да оптимизираме, но факт е, че особено на тези условия най-вероятно ще въртим гуми до край. Сега искам да ви покажа как се държи Dodge Challenger Hellcat на магистралата. Нека не забравяме, че родината на този звяр е Америка. Там основно хората се движат по магистрали. Така че това е голяма част от предназначението на колата. В момента сме в екологични режими, но ако сложим, например, спорт, за да видим как ще се държи тук, превключва доста от нещата и понеже, както споменах, вече сме с червения ключ, ни изписва 700 плюс коня. Значи колата е доста тежка, както е ясно, е около малко над 2 тона, така че се чувства доста добре на магистралата, доста солидно поставена. Волана е доста директен и в същото време ни дава комфорт, доста добре калибриране, бих казал. И в купето не е изключително шумно. Разбира се, когато включихме в спортния режим, ауспуха малко повече се отвори, когато се държи по-високи обороти, следователно е малко по-шумно. Но освен шума на двигателя, трябва да кажа, че съм изненадан от тишината в купето. Въпреки големите гуми и нали, формата на колата, няма твърде много шум от вятър или от настилката, което е много добра новина. Все пак с тази кола се очаква да може да пътуваме дълги разстояния. И е наистина много бърза. Тягата е наистина умопомрачаваща. Просто ни залепя за седалката и продължава да ни залепя. Това е свойството на механичния компресор, който се спотайва върху огромния 6,2 литров V8 пред нас. Точно тази кола, между другото, се продава
Силно ви съветвам да погледнете, наистина много добре поддържана кола и с много добра конфигурация. Може да видите линка към обявата в описанието на видеото. Спряхме на любимото място на Hellcat, а именно пистата. Виждаме много следи от гуми по земята, съответно това е място, към което ние трябва да се ориентираме. Искам да ви покажа малко неща за колата, защото наистина е доста интересна. Виждаме, разбира се, този отличаващ се червен цвят, но тук отпред има нещо много готино, което искам да ви покажа. Това тук, въпреки че има лед осветление, по средата има дупка, от тук всъщност вкарва въздух за въздушния филтър, след малко ще ви покажа и него и какво се случва под капака като цяло. И като продължим назад, всъщност виждаме някои отличителни за тази конфигурация неща. Например, тази котка тук е характерна за Hellcat вариантите. Както знаем, има още няколко Red Eye, има Demon и така нататък. В Америка обичат да си кръщават спрямо конете и всичко останало по различен начин. Но това е доста популярно, понеже предлага големия двигател и наистина много добро представяне. Имаме 295 мм широчина на предните и на задните гуми. И въпреки това, абсолютно винаги тази кола е много щастлива да загуби сцепление. Задницата, разбира се, също е доста отличителна и доста разпознаваема по цял свят. И това, което им прави впечатление, е широчината на колата. Наистина нещо огромно. Хеликоптера минава. Аз ще ви покажа нещо малко по-мощно от него. Всъщност тук имаме въпросният 6,2 литров V8 двигател с механичен компресор или суперчарджер, както е по-известен. Точно този блок, който се намира отгоре върху двигателя, той помага на двигателя да създаде още повече мощ. Имаме и въздушния каянен филтър и, както споменах преди малко, тук всъщност влиза въздуха през дупката във фара и си зарежда въздух в двигателя. Наистина много способности има в тези големи двигатели, които идват в Америка, и наистина поздравявам Dodge, че не влизат в играта на смаляването на двигатели и че всъщност продължават да правят такива неща. Едно браво! Нека ви покажа интериора. Той също е доста интересен. Имаме тези SRT седалки със същата котка и доста червени акценти, например тези колани, както и шевовете по седалките. Качеството е много сходно с четиривратия и брат Charger, който всъщност споделя същата платформа и същите двигатели и всичко. Разликата, разбира се, в купето, във формата и в броя врати. Като имаме много интересни шевове тук и качествени материали, което е изненадващо за американски колите. По принцип не се славят с най-високо качество, но имаме карбони по вратите, кожа, имаме дори алкантара тук, но много интересно за алкантара място. Но като цяло не е лошо място, доста е просторно и приятно място да се намираме. Километражите са аналогови, като по средата имаме дигитален дисплей. Тук има още един и след малко ще ви покажа функциите му, свързани с потегляне, настройки на колата и всичко. Време е за малко числа, позабавлявахме се на пистата, наистина установихме, че колата е изключително емоционална и радикална и бърза и така нататък. На какво се дължи това всъщност? Вече няколко пъти споменах за конете, 707 от тях, които идват от 6,2 литровия V8, заедно с механичния компресор върху него. 8-степенната кутия наистина работи много добре. В момента сме в спортните режими и превключва доста гладко, но въпреки това бързо. Което доста често обягва дори на европейските коли. Не съм мислил, че ще направя такова сравнение и ще похваля американска кола за сравнение с немските и събратия, но в случай наистина много добре се справили с тази скоростна кутия. Нещо, което вече не заслужава толкова в хвалба, е разхода. Всъщност в момента ми дава среден разход за последните 400 км 17,5. И по-фрапиращото е, че 70 литровият резервоар може да ви свърши работа за около 300 км. Това е нещо, което ни каза борд компютъра сутринта, когато резервоара беше пълен догоре. Рейнджа, който ми даваше, беше 305-6 км, може би, което наистина странно при положение, че наистина 70 литра въобще не е малко и по принцип в повечето коли това не стига за над 1000 км дори понякога, ако двигател е по-икономичен.
Но разбира се, тази кола не се взима да бъде икономична, взима се не да се гледат с колко литра може да се мине километър, колко усмивки дава на километър, така че това е разбираемо. Имаме наистина, както казах вече, много висока степен на конфигурация на колата. Може да включваме и изключваме перките зад волана, кутията в какво състояние, тракшн контрол, има 3 режима, включен, спорт и трак, като разбира се трак е почти изцяло изключен и всъщност ни позволява да въртим гуми до безкрай. Като тук имаме и вече направени режими, трак, спорт, къстъм, разбира се, нищо изненадващо тук. Доста лесна за използване кола, бих казал, доста интуитивна системата, както и контролите за климатик, тракшн контрол, SRT, всичко е наистина на едно кликване и е много лесна за каране и за използване. Като цяло е наистина много лесна за управление, така извънградско, когато се караме, сравнително тиха, разбира се, боб ни подсказва през цялото време, че имаме нещо сериозно отпред, но това е търсения ефект, нека да не забравяме, че все пак е Hellcat. Иначе да, чувства се, като свикне човек малко като нормална кола, въпреки че е дълга 5 метра, което е съпоставимо с нещо като S-клас. Повтарям, това наистина е скандално за двувратка, но така правят в Америка нещата, огромни във всяко едно отношение, малко над 2 тона и всъщност ни гарантира едно усещане на лодка. Абсолютно се носим по вълните в момента. Не е директно като европейските, италианските, японските спортни коли, но това му е чара. Все пак това е може би последният американски мускул, ако трябва да бъдем честни. Все пак вече започваме да виждаме електрически мустанги и такива неща, така че това е един от последните защитници на този така търсен и обичан клас автомобили. Надявам се видеото ви е харесало. Ако е така, може да се абонирате за канала и да ударите по един палец нагоре. Това наистина ни помага да продължаваме да правим видеа като това. И до скоро!